Делян беше успешен маркетинг мениджър в голяма фирма. Всяка сутрин започваше деня с ароматизирано кафе, пълно с захар и сладки зърнени закуски. За обяд бързо хапване от офиса, гевреци с крема сирене или понички от близкия магазин. Вечерта, изтощен от работа, хващаше бекон и наденица за бърза вечеря. Една вечер, докато се взираше в огледалото, Делян осъзна: аз съм успешен във всичко, освен в дрижата за себе си. Първо, замени сладките зърнени закуски с яйца и авокадо. Второ, вместо понички и сладкиши, започна да носи ябълки и ядки в офиса. Трето, ароматизираните кисели млека ги смени с обикновено мляко и банан. Четвърто, бекона и наденицата ги замени с пилешко филе и риба. Резултатът го изненада. За едва 2 седмици Делян забеляза, че енергията му е стабилна през целия ден, мисли по-ясно на важни срещи, дори колегите забелязаха промяната в настроението му. Най-важното откритие беше, че здравословното хранене не отнема